Хиляди хора са се завърнали в Украина от територии, окупирани от Русия, през неофициален пропускателен пункт между двете страни. Тези, които избират този маршрут, преминават през щателни претърсвания и от двете страни и се предвижват пеша по 2-километров коридор по фронтовата линия на боевете. Тази земя, която украинците наричат Сива зона, се намира между Белгородска област в Русия и украинската област Суми. Пътуването, разбира се, беше трудно. Беше много трудно за сина ми. Постоянно сядаше, докато вървеше. Никога преди не бе вървял толкова дълго. Той е директор на неправителствената организация Пуритон, която ръководи приют с доброволен персонал в контролираната от Украйна страна на коридора. Повече от 15 500 души са преминали през приюта, откакто той е открит през март. Имам същата болка като тези хора. Разбирам ги много-много добре, защото и аз имам същия проблем. Загубих всичко, защото родният ми град е Бахмут и знам как се чувства човек, когато загубиш дома си и живота си. Губиш всякаква увереност, какво да правиш, как да живееш. Познавам чувствата на тези хора и знам как да говоря с тях, знам от какво се нуждаят. При постоянно падащи температури, средно 80 до 120 души се връщат всеки ден. Арисой допълва, че за някои от бягащите коридорът е част от много по-дълъг и обиколен маршрут. Такъв е случаят със 73-годишната Халина Сидорова. Мама померла. Мама почина на 9-ти миналия месец. Казах и мамо, когато ти умреш, ще остана тук 9 дни, ще дойда да се сбогувам с теб на гроба ти и след това ще се върна у дома. Цивилните в окупираните територии са изправени пред задържане по незначителни причини, като например говорене на украински или поради фактори извън техния контрол, като например това, че са млади. Хиляди са държани без обвинения в руски затвори и в районите на окупираните територии. Украинското правителство изчислява броя на задържаните цивилни на около 10 000.